искам да ги видя тия, дето това го въртат. Бутал съм много. Това опит имам. Нека бутането започне сега. А ние ги настигаме, те към дири и много бързо бутаме. Трябва да си запишем около по сумо. Мани го това колеса. Е, бати, натискай, натискай! Пенсионерска. Като Супермен. Гледам си от миналата година Мургаш за Мургаш. Дето ви разправях, че човек над 100 кила изобщо да се качва и да се занимава с това uphill състезание. Т.е. състезание за тези, дето могат да катерят 1200 за там 17 км. Което си е наистина сериозна денивилация за толкова кратко, нали, разстояние. Но тая година като че ли бех за моите си способности леко по-подготвен. Пък и не бях като миналата година сам накрая, въпреки че сме ние от последните, които стигнах до върха Сантуан. Наистина беше забавно и беше интересно цялото събитие. Пък после, както по-рано качих, ударихме желява DH. Но ето малко от мъките и онова, дето го виках, аз повече време да стъпим там. И пак си го причиних това бутане. Гледайте. Аре, пречес. 12. Две, едно. Давай, бляд. Ай, сега, ще се пъде тръгваме. Ние ще се тръгваме с падания. Две спадания, вате. Давай, давай. Ще ви погледам 10 минути. Не бързи с този път. По-лесни начин има за тигане до Мургаш. Жега, жега. Жегата ме мори повече. На асфалта лега си умираше сега след малко. Това е паметника на умрелия бутач. Нищо не е лепо, няма, когато нямаш кръв в главата. Горе-долу тук вече нежето ми беше спадал без никакъв кислород и натам не е. Натам бело петно. Повече може да бъде се плаш. Не, кръста ме боли. Още минута седмица е свана. И там не се облекох на финала. И целият гръб ме боли. И яко при това. Ние трябва да фанем един пакт, кой е последен. Купува каса бира. Ето е гласка, трябва всеки път да купи. Това чува стимул малко. А, не дей, че аз съм малко пред него. Вече сме 10 минути назад от времето на Драго. Така че, още отца, изобщо не трябва да се мисли за това нещо. И аз, когато Драго беше дошил, взимах твърдака. Че с него се катери по-лесно.
повече правиш, какво ще кефа си сказали? А, по принцип, ако беше дошъл, ще да го дразним, поне в началото. И после да си мисли, че съм на 3 секунди зад него. Викаш малко почивка, бе. Че, че гледам, че един пичка, бъдеш ме на 7 км. Седми, да. Още 2 пункта. Защото гледам един час, викам на около 5 км, нали, защото слагам скорост 5 км. Добре сме, добре буташ. Добре бутам, нали? Да. Миналата година се легавих и това го карах. Е там догоре. И горе не можеше да си взема въздух. Долу. Гостът попита дали мога да вземат колелото и един тим организаторите. Вика. Някой беше питал, викам аз. Абе, вика, трудно е. Нали, езика на един, ако му вземе си, ще си искат. Точно така. И рейс, още по-изпиване. И затова драго не мога ме стигне, вика. Топа, вика, въртим като луд. А чум, че някой пофти зад мене. Много сериозно. Но аз не се обръщам, защото му отминаваха всеки хора. Си. Ти спря ли? Май ти не си, като те гледа. Искаш да ме гониш? Ще продължа нагоре, защото иначе ще изтина и загивам. Ой, аз съм... Така че так, тактиката е такава. Има, няма по една минутка някъде. Толкова сме, една две минути. Припукаме. Модно вече. Над тази раница оставяме на хижда. One eternity later. Кафе. Документи за проверка. Чия нагоре сме с предимство, ще задам. Викам със свежи сили, почвай да буташ нагоре. Жал ми е само зоня. Дебелички. Бързоходеца. Сега ще го видиш, е тук. Поглеждаме отгоре и той идва. Изродите се прибират, а? Те повече са се прибрали вече. Той ме тлате с Гошко. Не, бе, нема ли го някъде, бе? Ма то не беше много пред нас, бе. Дръжи ме, дръжи ме. Да, ама тук кинастинеш, имаш и ветровка. Горе веднага облича. Къде опираш, бе? Ню-ню. Диска ли скривих? Некъде от уния дни цял ден чувам опиране. 24, сега дърво е бил горе. Ще минем ли на шот? Не. Е, така си гледам. Даже снимам направо горе. Да, да. На спирачка кара от тук за лък до тук. Червен, това ще са. Бургаш. Ого! Идваме. Таргет е постигнат точно, точно 5 часа. И някакви секунди, може би. И минута. Прекъска. Три часа и една минута или колко се пада. Разгледаме. Ударим една снимчица на лево на десно. Е, как е. Северна България.
точката на излитане. Мега яко.